хора, аз съм Buzz the Legend и днес ще ви покажа малко по-различно нещо. Доколкото знам, смисъл, като качи до последния си клип направих интро, по-точно темплейт. И от това интро да ви кажа, че няма да го има в повечето клипове, понеже имам малко проблеми с Sony Vegas и открих проблеми и трябва да ги оправя. Така, да пристъпя към следващото. Значи, направих нов скин и още нещо, направих кандидатура за Mega Survival, който сървър е доста приятен и много ми харесва самите хора вътре и как ще се напълни, защото Мега има супер много фенове. Продължай така, Мега, да достигнеш поне 100 000 сабскрайбера повече. И да пристъпим към това, кандидатурата. Така, тук имам една малка къщичка на външен поглед, на външен вид е доста луксозна. И на мен лично доста ми харесва, тъмън за survival може да се слагат вътре каквито и да неща, но понеже мен не ме бива в обзавеждането и просто съм насложил легла, честови печки и така нататък. И отвътре самата къща също е яка, поне за мен и доста ми харесва, понеже се намират трудно материалите за тази къща и общо взето тази къща не е строяна толкова лесно, колкото си мисля, там 5-10 минути просто намираме разни айтеми и почваме на стрим, просто се иска работа и се искат усилия и както и скил, нужния скил за да строите, както всички в Mega Survival. Сега тук има една луксозна пътечка. После ще пристъпим към луксозните лампи, които са автоматични, която води до моите кончета. Конска ферма. Ферма от кончета. Конски народ. Конски армия. Не, както и да е. Тук има също луксозна пътечка, която води до още една луксозна почва, която е богата, както гледате, както виждате, богата на диня и на пшеница. Също така тази ферма за дините е автоматична. Автоматична ще покажа в друг клип, както и автоматичната лампа ще ви покажа в друг клип, който е Redstone уроци, но в момента няма да я покажа, понеже в момента правя кандидатура. И да, ето как става. Извинете за FPS дропа. Ще се нещата. Това е общо взето от градината. Сега да си сложа тези. Общо взето градината е доста яка, но доколкото аз знам, Survival е второто нещо, или поне аз така съм запознат, второто най-важно нещо, или по-точно първото най-важно нещо в Minecraft след PvP-то, преди PvP-то, понеже PvP-то не е толкова важно, колкото например да си направите къща, да оцелявате, да не ви избият зомбита, защото зомбита е PvE, а не PvP, но както и да е. Сега ще пристъпя към автоматичните лампи. Можете да видите тези автоматични лампи, доста време съм си играл за да ги правя, понеже и те не са лесни, но на външен вид изглеждат лесни. Но да, ще схванете, когато почвате да ги строите. Тези лампи сега ще покажа как функционират. Значи, нали виждате, че са изгасени? Сега ще направим нощ и тези лампи автоматично ще светнат. На мен малко ще ми лагва много ясно. Лага не се видя, но все пак, вижте колко яко изглежда просто лампите като светят. Как осветява всичките тревички, осветява малката луксозна къщичка. И всичко осветява, просто се иска време, доста време се иска за да правите такива неща. И аз поне не съм свикнал да играя там, да си играя, да си
си играя как да ги построя. Аз просто работя. Както аз съм помислила, значи мисля как ще изглежда и като го строя, може би изглежда по същия начин, но не всичко ми се получава, понеже е сложна работа и затова като почна да строя нещо, например аквапарк и не става, понеже е доста сложна работата и парзалките не стават лесни и затова не мога да направя аквапарка. Но няма значение. Благодаря, че гледахте. Не мисля какъв е секси. Благодаря, че гледахте клипа. Мега надявам се да ме избереш в твоя Mega Survival. Ще се радвам много за контакт в описанието на скайпа. И можеш да ми пишеш когато искаш и да стигнеш повече абонати, ако може 100 000 плюс нагоре. Да, и благодаря, че гледахте хора. Аз бях Forza the Legend и да виждане.